Здравейте! Днес ще разгледаме едно от най-полезните, но често пренебрегвани инструменти в Excel – функцията HLOOKUP. Това е пълно ръководство, в което ще преминем пътя от нулата до експертно ниво чрез 5 практически примера. Материалът е подготвен специално за анализатори, студенти и Excel професионалисти, които искат да оптимизират работата си. Как работи хоризонталното търсене? Каква е логиката на функцията HLOOKUP? Посоката на търсене е хоризонтална. Функцията претърсва само първия ред на избрания диапазон. След като открие съвпадение, тя връща данни вертикално от съответната колона. Използваме тази структура, когато заглавията или периодите ни са подредени в колони, а категориите – в редове. Типични сценарии са месечни отчети или финансови данни за тримесечия. Сравнение между HLOOKUP и VLOOKUP. Кога да изберем HLOOKUP пред популярния VLOOKUP? Златното правило е, ако заглавията ви са в ред 1, използвайте HLOOKUP. При VLOOKUP ключовете за търсене са в колона, а и записите вървят надолу. Основната разлика е в аргумента за индекс. При вертикалното търсене използваме номер на колона, а при хоризонталното – номер на ред. Анатомия на формулата HLOOKUP. Нека разглобим формулата. Тя се състои от 4 части. Първо, lookup value стойността, която търсим в първия ред. Второ, table array цялата таблица с данни. Трето, row-индекс номерът на реда, от който искаме резултат, като заглавният ред е номер 1. И накрая, типа съвпадение винаги препоръчваме false за точно съвпадение. Пример 1. Точно съвпадение. В първия ни пример ще извлечем месечни продажби за лаптопи. Формулата търси текста «Мар» в първия ред, за да открие колоната за март. След това слиза до ред 2, където са данните за лаптопите. Използвайки false, ние гарантираме точно съвпадение и получаваме коректния резултат от 15 200 лева. Пример 2. Динамични справки. За по-голяма гъвкавост можем да използваме препратки към клетки. Вместо да изписваме Q3 директно във формулата, насочваме към клетка H1. Предимството е огромно. Ако промените стойността в H1 на Q4, резултатът ще се обнови автоматично, без да се налага да редактирате самата формула. Пример 3. Приблизително съвпадение. True. Внимавайте със стойността True. Тя е полезна за комисионни скали. Например, ако Борис има продажби за 22 500 лева, HLOOKUP ще спре на 20 000 най-близката по-малка стойност и ще върне 8%. Тук има задължително правило. При използване на True, стойностите в първия ред трябва да бъдат сортирани възходящо. Пример 4. 2D матрици. HLOOKUP може да навигира и в сложни 2D матрици, като например таблица с температури по месеци и градове. Хоризонталната ос се определя от търсения месец, а вертикалната от номера на реда. За напълно динамична матрица, един просъвет е да замените твърдия номер на ред с функцията матч, която ще търси автоматично по името на града. Пример 5. Анализ и if error. В реалния свят HLOOKUP често е част от по-големи уравнения. Тук виждаме как комбинираме две функции, за да изчислим процентен ръст между 2 години. Задължително добавяме и защитен щит с if error така, ако потърсим липсващи данни за бъдеща година, Excel ще върне ясно съобщение вместо грешка. Диагностика на чести грешки. Ако видите грешка DSNA, вероятно ключът липсва или има излишен интервал. Грешката DSREF означава,
че търсите ред, който е извън обхвата на таблицата. А ако резултатът е напълно нелогичен, проверете дали не използвате true върху несортиран ред. Винаги заключвайте диапазоните си с доларчета, за да не се изместват при копиране. Златни правила. Ето 4 златни правила за професионалисти. Първо, винаги използвайте абсолютни препратки за таблицата. Второ, залагайте на безопасността с фалс в 90% от случаите. Трето, избягвайте хардкоднатите числа и интегрирайте матч. И накрая, внимавайте за типовете данни, текстът 2024 не е равен на числото 2024. Кога да не използваме HLOOKUP? Excel еволюира и HLOOKUP не винаги е най-добрият избор. Ако данните са вертикални, преминете към VLOOKUP. При огромни таблици комбинацията индекс и матч е по-бърза. А за най-модерните решения използвайте XLOOKUP, който позволява търсене във всяка посока и е много по-гъвкав. Пищов за бърза справка. За финал, ето вашия кратък пищов. Запомнете синтаксиса: стойност, таблица, номер на ред и фалс. Търсим хоризонтално, връщаме вертикално. Можете да сканирате QR-кода на екрана, за да изтеглите примерния файл и да упражните наученото веднага. Успех с вашите анализи! До следващата лекция!